Днес Европейският парламент трябва да гласува окончателно търговското споразумение между Европейския съюз и Канада. Ако получи одобрение, документът ще започне да се изпълнява от април, а в срок от 2 години договорът трябва да бъде ратифициран от всички национални парламенти на страните от общността. Споразумението беше подписано от всички държави в Европейския съюз в края на октомври миналата година след тежки преговори с Валония. Първоначално Белгийският регион отказа да подкрепи документа, което означаваше блокиране на СЕТА. В крайна сметка обаче беше постигнат компромис и Валония се отказа от налагане на вето. 25 октомври българското правителство също одобри подписването на споразумението. В него се посочва изрично, че страната ни парафира документа при ангажимент за падане на визите за български граждани от декември 2017 година.